елате с мен да опаковаме поръчки, пък може и да ви дам някоя идея за подарък. Първото нещо, което правя е да надпиша всяка една книга с много любов. Просто защото си нямате на идея колко щастлива ме правите, когато правите своите поръчки, защото мисълта тази книга да стои по телхата на някой от вас просто ме топли изключително много. Всяка книга е надписана с специално послание, което съм почувствала, когато съм подписвала въпросната книга. Всяко едно е различно и само по себе си има за цел да накара човека да се усмихне, да види малко живот в този сив свят. Мисията на книгата ми е проста, а именно всеки един, който я прочете, да се почувства малко по-близо до мен като приятел и да си каже, може би не съм сам. След като мине тази моя любима част, всъщност поставям всяка една книжка в отделно пликче, което закопчавам, след което следва и разбира се хартиеното такова. Искрено смятам, че това допринася някакси повече уют към книгата. Да, може би звучи странно, но това е как се чувствам. И все пак, за да изглежда всичко завършено както трябва да е, добавям малко стикерче, с което запечатвам всичко. Всичко това се чувства като едно писмо от уния години. Писмо, което ми се иска вечно да препрочитам и за него много благодаря на издателство Следа, както и на всички вас, които продължавате да поръчвате.